елате с мен да си взема кола. Колата, която си харесах, се намира в Пловдив, така че ще отидем да я видим. Ако всичко е наред след сервис и след проверка, направо я купувам и се връщам с нея. Взехме си едно кафенце и сега чакаме баща ми да дойде. Ще ходим към Пловдив заедно. Пътуваме вече към Пловдив, тръгнахме. За хората, които ме питат къде са ми родителите, ето баща ми. Отиваме сега към сервиза, до 40 минути трябва да сме там. Приключихме в сервиза, излезнаха някои неща, но нищо фатално. Сега отиваме към нотариус да ми я прехвърлят на мое име. Взехме я! Това е първото ми видео от колата, в момента карам зад баща ми, връщаме се към София, ще спреме само за да заредим. Чакай, че вече е тъмно и не се види, мила, не се види! Така, добре. Карах 3 часа от Пловдив до нас, току-що си я паркирах пред нас. В момента съм на седмото небе просто. Това е нещо, което исках да направя буквално цяла година, да си взема кола. От една година имам книжка, но нямам кола. Като се разделихме с бившия ми, ние имахме обща кола и той я взе, въпреки че всичко беше платено 50-50 за нея. Anyways, ако искате утре сутринта ще дойде и ще ви я покажа хубаво на светло да я видите. Но сега остана само единствено едно нещо, което искам да пробвам преди да се кача. И това... Чакай, стой, мила! Не съм го виждала това все още. Да видим дали ще стане. Чакай, трябва да я пуснем на контакт. Фално не сте готови. Уау, къде човек! Стига! Гледай какво става. Копеле, гледай какво става. Да, бейби! Както виждате, моето Пежо се превръща в кабрио. Човек за първи път я виждам така. Уникална! Милото ми бебче. Сладкото ми бебченце. Добре, това беше от мен за днес. Гостиме и ще се видим утре, като ви я покажа на светло. Добро утро, добре дошли в част 2 на Лия ще си взима кола. Днес ще ви снимам колата на светло и ще отида на снимки на драма, където ще ви покажа реакциите на моите приятели, като им демонстрирам кабриото. Ето я, моята прекрасна мацуранка, най-накрая да я видите цялата на светло. И за всички, които питахте за модела, Peugeot 307 CC, двойка бензин, 136 коня е, мисля, че... What the fuck? Някой ми е оставил бележчица на колата, пише усмихни се. That's so cute, стига. Благодаря между другото на абсолютно всички, дето ми писаха разни съвети за този специфичен модел. Много го оценявам, понеже ми е първа кола все пак. Ако навиж, като живеем, ще си кажеш баси. Добре, готови ли сте? Не сте готови? Ракетата! Дай капака отзад, капака отзад. На кабрио! Аз като шугър мами трябва да ти купя ниския са розови, тук са лови. Да, човек. Ево бързо, дай ми име за колата, трябва да е женско и да започва с П. С П? Да. Пеперутка. О, колко бързо име за колата? Писи... Гледай капака отзад, капака отзад. И сега? Yes, come on, baby! Това е. Перфектно място за секс. Кажи име за колата ми, трябва да е женско и да започва с П. Ти си. Първото да ти хрумне. Присмахулка! Павълка, бързо име за колата, с П женско. Много ясно знаете за какво се сече. Стига бе. Петранка. Петранка! Добре, това е добро. Така, готови ли сте? Да. Как се чувствате в моята кола? Много добре. Супер, нямам търпение. Колко време чакаме тази кола, човек? Много прекалено много Направо, цяла година. да. Готови ли сме за морето? Какво капака? Сега сме готови за море. Значи хора, тук се чувствам все едно съм в Лос-Анджелес. Топе. И магическия кабрио, бейбе! Пъте го бързо, име за колата. Трябва да е женско и да започва с П. Първото не ти хрумне. Парис. Парис! Луксозно! Лия бързо! Бързо! Хилтън. Парис Хилтън! Още по-добро! Те сте тези, които останаха само да видят моята кола. Аз съм в шок, искам да ви кажа, че Лишо ме возила само един път в кола. Аз съм те возила верно преди тебе. Да, и в момента никога до сега не съм я виждала с нейна кола. Това е Тази шок. вече си е моя. И е лилава. Тия бруталка. Ще стане, да. Преси да излети. Преси се пусне турбото. Капака отзад, гледай. Изведнъж си на въздух. Това е скандално. Алекс, бързо кажи име за колата, трябва да е женско и да започва с П. Пежолина. Пежолина! Пежолина! Да,
име с П, женско? Патрисия. О, Патрисия също ми харесва. Еми хора, питахме абсолютно всички за името, сега остана да питаме и вас. Искам коментарите да ги напълните с имена за моята нова кола.